Впечатлението ми е, че все още сме тежки, тромави, но с времето ще подобряваме така и скоростта, и агресивността. Надявам се да се получават все по-добре нещата. Тримата голмайстери бяха нови футболисти. Това нищо не ми говори. Аз гледам играта като цяло. До този момент не ме задоволява това, което показват. Ще им дадем шанс и до следващия матч и тогава ще взимам решение. Така, сутринта, в часовете след тръгването на Джуниор Морайес, след малко пак ще ви питаме и за него дали ще ви липсва, но се притеснявахте, че няма кой да вкарва голова. Ето, че пък ЦСКА успя да вкарва голова, но един матч решение ли е на ситуацията? От един матч може ли да си направите избор? Сега, аз гледам професионално нещата, аз съм професионалист, не съм аматьор. Виждам какво представляват тия футболисти, които са на проби. И знам какво искам да имам, а в момента не го притежавам, така че надявам се в следващите дни или седмица да пристигнат и офанзивни халфове и нападатели, които аз имам нужда, защото ЦСКА трябва да има съвсем друг облик и съвсем друго представяне на терена. Все пак тази победа не е срещу доста престижен съперник, ще ви даде ли така нужното спокойствие и самочувствие за работа? Не, това са контроли, за мен резултатите са най-мало важните, да знаете. Не са от без значение, но това е най-малкото, което търсиме в контролите. Пак ви казвам, аз гледам през това нещата, виждам облика на отбора, по начина, който се изявяваме, не е достатъчно и търсиме още по-така освежаване. И преди всичко, пак ще се повторя това, което преди малко казах, при наличието на офанзивни хора, които умеят да разиграват в халфовата линия топката, които умеят да градат атаката, нашия отбор ще представлява коренно различно. И ако прибавим и нападатели, които аз искам да имам като крайни флангови и като централна нападател дълбочина атака, тогава нещата ще стоят съвсем коренно различно. Надявам се такива попълнения да пристигнат и за да може състава да се комплектова. Отзад защита, мисля, че с така присъствието на тия хора, които са в момента, е комплектована. Дефанзивните халфове също остава само офанзивните хора и нападателите. Уверен ли сте, че хората, които чакате, ще пристигнат и допълнително ли ви изнервя това, че ЦСКА отново играе с един състав в контролите, а се очаква в шампионата да бъде съвсем различен? Ами не е приятно. На никой треньор не е приятно, когато вече започват контролните срещи и изгражда облика един треньор и състав, който избистра да представлява отбора през официалните срещи в шампионата и купата, която ни предстои да изиграем, купата УЕФА. Така че не е приятно, но по-добрия вариант е да дойдат, отколкото да не дойдат. Нали? А по първия въпрос, уверени ли сте, че ще пристигнат тези футболисти, които вие желаете? Ами от мен нищо не зависи, така че въпросите не би трябвало към мен да ги задавате. Моето желание е огромно, мисля, че и на ръководството е такова. Надявам се, че се прави всичко възможно, за да могат тия футболисти да пристигнат. Ясно е, че глупо е да ви питам дали ще ви липсва Джуниор Морайес. В каква степен е заменим той? Ами на този етап нямаме такъв, който да го замени. Вие сами видяхте и ще продължавате да виждате поне и до следващия матч. Надявам се, че следващия матч ще пристигне тези желания нападател и флангови нападател и офанзивен халф и така нататък, да не ги изборявам за кой ли път. Това е нещо, което ние чакаме и аз нетърпение очакам да пристигнат такива хора.